Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Европейският съюз подготвя регулации в дигиталното пространство, които да ограничат монопола на някои големи компании и да гарантират съдържание, на което можем да се доверяваме повече. Коментар след малко. Ще научите подробности и за произнесените във Франция присъди срещу съучастниците в атентата срещу списанието Шарли Ебдо преди 5 години. Започваме с най-важните новини от деня, събрани за вас от Емилия Запартова. Руският президент Владимир Путин проведе ежегодната си пресконференция чрез видеоконферентна връзка с резиденцията му в Ново Огарьово. Той заяви, че страната е посрещнала достойно проблема с пандемията и отчасти по-добре от други страни. Брутният вътрешен продукт на Русия е спаднал с 3,6%. Според Путин това е по-малко, отколкото в водещи страни в Евросъюза. Той констатира, че безработицата в Русия се е увеличила от 4,7% в началото на годината до 6,3%. Президентът разчита, че част от проблемите в отношенията с Съединените щати ще почнат да се решават при администрацията на Джо Байден. Путин смята, че Тръмп няма да излезе от политическия живот. Потвърди, че руски хакери не са се намесвали във вътрешни работи на Америка и че руската ваксина е ефективна и безопасна. Путин заяви, че ще се ваксинира при първа възможност. Капсулата на китайския космически апарат Чана-Е-5 се върна на Земята с образци от лунната повърхност. Капсулата се приземи в северната част на Китай в автономния район вътрешна Монголия. Така Китай стана първата за последните 44 години страна, която доставя геоложки образци от Луната. Капсулата се отдели от орбиталния модул на височина 5000 км над южната част на Атлантическия океан. 2 кг лунна почва ще се изследват в Пекин. Част от тях ще се представят на обществеността. Образците се съхраняват в вакуумен контейнер. Лунната мисия на Чана-Е-5 започна на 23 ноември. Избраният за президент на Съединените щати Джо Байден ще се вакцинира в началото на следващата седмица. Това съобщи телевизия CNN. Вакцинацията вероятно ще бъде публична според източници на канала. Със сигурност настоящият вице-президент Майк Пенс и съпругата му Карън ще се вакцинират утре в Белия дом в присъствието на журналисти. Междувременно беше съобщено за двама медицински работници в Аляска, които са получили алергична реакция след инжектиране на вакцината на Pfizer и BioNTech. Единият медик е бил хоспитализиран преди това, другият е пуснат от дома след оказана помощ. Случай се разследва. Френският президент Еммануел Макрон също се разболя от COVID. Тази новина измести от първите страници другата водеща тема във Франция. Бяха осъдени 14 съучастници в атентата срещу сатиричното списание Шарли Ебдо през 2015. Справедливостта е въздадена, заяви пред медиите адвокатът на списанието. Още по тези горещи теми ще ни каже сега нашият сътрудник Никола Стойнов. Здравейте! Най-напред, какво още се знае за заболяването на президента Макрон? Добър ден, Йоана! Добър ден и на зрителите на БНТ. Знае се, че новината първо дойде от Елисейския дворец около 10.30 местно време, 11.30 българско тази сутрин към обед, той ако трябва да сме съвсем точни, като някакъв ориентир. При първите симптоми, показани от Еммануел Макрон, му е бил направен PCR тест, който е показал, че който е дал положителен резултат. След това веднага е обявено, че Еммануел Макрон ще бъде в изолация една седмица, ще продължи да работи от дистанция. За сега симптомите са все още много леки. Големите държавници, които са били и въобще хората, с които се е срещал в последните няколко дни, веднага беше обявено, че ще са в изолация. Малко по-късно стана ясно, че министър-председателя Жан Кастекс няма да бъде, защото той се е излязал много бързо от тази изолация, тъй като му е направен спешен PCR тест, който е показал негативен резултат. В изолация е и съпругата на Еммануел Макрон, Брижит, на която това и се случва за втори път през тази година. Тя беше в изолация през октомври, тъй като беше контактувала с хора заразени, но тогава тя не беше болна. В момента също се смята, че не е болна, тъй като преди два дни е дала отрицателен резултат. Със сигурност в изолация е Ришар Феран, председателя на Националната асамблея или нещо като Народното събрание.
Всички сме равни пред вируса, това е очевидно. Да те попитам сега за делото Шарли Ебдо, което е със знаково значение за Франция. Има ли изненада в тези произнесени присъди, които чухме? Само още нещо да добавя, че португалския премиер, който бил в контакт с Емануел Макрон, за сега е отменил ангажиментите си. И веднага към другата тема, присъдите са по-скоро очаквани, съвсем малко по-ниски сякаш от първоначално поисканите от специализираната антитерористична прокуратура, може би защото това, че имаше и поискани доживотни присъди, но така или иначе 30 години затвор, 20 години затвор, хич не е малко. Общо 11 души получиха тези присъди, плюс 3, които бяха съдени задочно, тъй като те не се намират във Франция. Сред тях е дясната ръка на Амеди Кулибали, който извърши атентата в Иперкашер, един магазин. Атентатите, напомням, бяха на 7, 8 и 9 януари 2015, като в единия ден беше Шарли Ебдо, в един ден имаше убита полицайка и другата трагедия в въпросния магазин. Бившата приятелка на Амеди Кулибали, за която последно се знае преди няколко години, че е била видяна в Сирия, също получи 30 години, както и ефективна присъда е поискана на Али Риза Пола, 30 години затвор, той присъстваше вчера. И това е най-тежката от присъда за някои от 11-те души, които бяха, срещу които бяха произнесени присъди. Някои от тях ще бъдат, разбира се, обжалвани. Това заяви адвокатът на Пола, който получи 30 години затвор. Различните присъди са поради различната степен на виновност, за която е преценил съда, тъй като някои от хората дори не са знаели, че участват в терористичен заговор, терористични атаки. Почти половината от осъдените беше свалено определението терорист. Така че те наистина, някой като този Пола, например, който е абсолютно бил неясно какво се прави, абсолютно съзнателно е подпомогнал точно терористична атака. Докато има хора, например, някой, който е предоставил гаража си, да речем, и не е знаел в какво участва, не всички са се познавали. Освен това, помежду си в общи линии присъдите са в рамките на очакваното. Затова и днес дори вече почти не се говори по телевизиите за това. И накрая да те попитам накратко, след последната вълна от терористични нападения, правителството предложи законопроект за борба с радикалния ислям. Той обаче предизвика полемика във Франция, където има голяма мюсюлманска общност. Какви са причините? Безспорно, бързам да уточня нещо, понеже в някои български медии видях, че информацията не е до край точна. Всъщност става въпрос за следното. На 9 декември, това е миналата седмица, на заседание на Министерския съвет, ръководено от Емануел Макрон, двама от министрите представиха законопроект, който да затвърди спазването на принципите на републиката. Така че този законопроект, той все още е в Министерския съвет. Сега ще прочита, понеже малко формировките е хубаво да бъдат казани точно. Главната цел на този законопроект е гарантирането на спазването на тези принципите на републиката във всички области, изложени на риск от сепаратистко влияние. Това е едното, както разбира се, и спазването на законите. Другата основна цел – актуализация на системата на организация на религиозните култове. Тя проистича от един закон, който е от съвпадение, че е пак на 9 декември, но през далечната вече 1905 година, тъй като от тогава до днес се случили много неща, ситуацията е коренно различна, така че очевидно се налага актуализация на тази система. През 1905 година никой не е говорил за радикален ислям, за ислямизъм, за терористични атаки на френска почва и така нататък. Благодаря ти, благодаря ти, Никола. Полемика. Последно изречение, може ли? Да, разбира се. Тъй като този законопроект е направен след изключително задълбочени, най-общо казано, консултации и проучвания с всички, от които това, които са засегнати и ще бъдат засегнати от това, включително с много значими фигури от мюсюлманската общност, включително брилянтни юристи. Така че най-интересното, най-важното предстои. Благодаря ти, със сигурност ще следим темата. Благодаря. Европейският съюз предложи нова регулация на дигиталните услуги и пазари.
Единият законопроект засяга повече съдържанието, което се разпространява по онлайн платформите, а другият има по-скоро антимонополно значение. В Съединените щати пък започнаха дела за злоупотреба с монопол срещу Google и Facebook. Идва ли краят на свободата, а може би на хаоса в дигиталния бизнес? По темата сега ще разговаряме с Невен Дилков. Той е член на борда на директорите на Асоциацията за европейски конкурентни телекомуникации и ръководи голяма компания в тази сфера. Здравейте, господин Дилков. Различни публикации прочетах по тази тема в последните дни и определя това ново законодателство като новаторско, като много амбициозно и също като капан за големите хай-тек гиганти. Вие как гледате на него? Как ще го коментирате? Става дума за два да. Нови законопроекта, които се подготвят в момента. Единият е за цифровия пазар и за цифровите услуги, които, както и други такива инициативи на Европейската комисия, които стават закон след това, са изключително новаторски по своето естество. Трябва да отбележим, че в момента Европейския съюз е една от малкото сили в световен мащаб, които успяват да генерират законодателство и регулация на такова високо ниво. Ще припомня още GDPR регулацията, която беше за личните данни. Това е нещо, което за първи път се прави в света, включително нали, и в другите големи държави, и всички големи сили и защо, нали, нации в света следват. Те в много случаите следват примера на Европейския съюз и приемат след това такива неща. Така че това е поредната такава новаторска регулация, която се подготвя. Знаете ли, очаквах, че като човек от този бизнес може да ми кажете, че регулациите ви пречат, че ограничават вашата свобода. Очевидно не е така обаче. Аз съм от предприемачите, които стартираха преди много години заедно с интернет. И аз съм от хората, които сме се развили и сме успели да станем това, което сме, заради свободата на достъп, свободата на достъп до информация в интернет и всички тези неща, на които ние толкова много се радвахме в началото. Заедно с това трябва да кажа, че с времето нещата се променят по един много интересен начин. Когато ние се вълнувахме и влизахме в интернет и това беше за нас символ на свободен достъп до най-надежната информация в света, преди над 20 години, постепенно ние започнахме да забелязваме, че като влезем в интернет, ние всъщност не влизаме вече в интернет. Ние влизаме в Фейсбук. Да. И ако трябва да закупим нещо, ние не отиваме в магазина, ние отиваме в Амазон. И всъщност се оказа, и ако търсим информация, ние не я търсим просто е така, ние отиваме да я търсим в Google. Това е нещо, което стана така съвсем неусетно и съвсем по съвсем естествен начин, защото всички тези компании са пример за добре направена услуга. Те нямаше да бъдат толкова популярни, ако не бяха. Аз мога да дам пример, нали, с баща ми, който не знае какво е файлов менеджер, но аз получих от него покана за приятелство във Фейсбук, нали, преди да съм му обяснил какво е това Фейсбук. Нали? Разбирам ви, да. Очевидно това е добре разработени услуги. И тук Европейския съюз, тук Европейската комисия излиза с едно много така интересно предложение. Те не казват тия неща тук са лоши и ние трябва да ги забраним. Напротив, те казват тези неща явно са полезни за обществото, понеже хората ги ползват. Обаче ние искаме да направим така, че те да не създават други проблеми. Ние искаме те да имат прозрачен начин за разпределение на тази информация. Какво виждаш, какво правят те с твоята информация. Това трябва да е прозрачно, да е достъпно за хората, нали, които имат законен интерес, разбира се, да получат тази информация, да и влияят обратно. Нали. Те създават концепцията на модератори, хора, които ще гледат и ще могат да им дават обратна връзка на тези корпорации, какво виждат, дали тази информация е надежна, дали е истинска, дали е фейк нюз, както се казва и така нататък. Това са съвсем нови концепции, съвсем нови неща, които се появяват в
в законодателството и в цифровия свят. Да цитирам малко от регулацията. Става дума за регулация на компании с над 6,5 милиарда евро годишен оборот в Европа или пазар на стойност поне 65 милиарда евро. Освен тези три гиганта, които изброихте току-що, кои други попадат в тази категория? Това е, може би, една от моите така критики към това предложение. Според мен, лошите практики не са ендемични за големите корпорации в света. Вярно е, че те най-трудно се регулират и по съвсем естествен начин комисията се е насочила към това да регулира първо най-големите. И това е, може би, нали, логично, защото регулирането на бизнеса поначало е изключително трудна задача. Особено в цифровия свят. Но според мен и ние смятаме, че ще е съвсем правилно това да се тези правила да се разпространяват и да се използват и за по-масови, по-малко огромни, или как да ги нарека. Да, разбирам. Не чак толкова големите корпорации, защото тя лъчността не е незаконна. И това да правиш, нали, да злоупотребяваш с доверието на клиенти си, не е нужно да си с над 45 милиона абоната, за да го правиш. Така, че може да им навредиш и когато си по-малък. Абсолютно, може да си само с 43 милиона абоната и пак да им навредиш. В този ред на мисли, ние потребителите, как ще го усетим това законодателство? Ще усетим ли нещо? Ние със сигурност ще усетим ефекта от него. Защото знаете как тези големи платформи се използваха за повлияване на избори в Щатите, в Великобритания, в почти всички държави на практика вече това се случва. И това, което ние ще забележим е, че най-вероятно това, което се очаква да се случи е да е много по-малък ефект, да са много по-малко възможностите за манипулиране на информация. Да става много по-лесно и ясно, когато фалшива информация се появи и започне да влияе на общественото мнение. Това са неща, които ние ще очакваме да ги видим и да се случат. И те ще се случат. От законопроекта разбираме, че всъщност ще се регулират също не само информацията, но и алгоритмите, по които, примерно, тези, които компаниите използват, за да ни предлагат съдържание, както и рекламите, различните продукти, които те ни предлагат. Обаче как на практика тази регулация ще се случва, защото е глобален достъпа на тези компании до нас? Значи, първо се създава нова структура, която ще се занимава на европейско ниво с контрола на тези компании. Второ, по един съвсем интелигентен начин се създава възможност този контрол да става не от една единствена структура, което също е риск, разбира се. Нали? Та структура, ако сбърка, ще се окаже, че това, което е взела решение, не е правилно. А се създава възможност, както казах преди малко, множество хора да участват в наблюдаването, даването на обратна връзка, изискването от тези корпорации да дават информация, да разкриват тези алгоритми и така натък, което е много по-ефективен начин и всъщност го прави възможно, защото не знам дали си дават сметка, но хиляди хора, стотици хиляди хора работят в тези корпорации и ако тяхната задача е да заобиколят по някакъв начин регулацията, те винаги ще намират начин да го направят. Така че една агенция, сколкото и хора, нали, да работят в нея, това не е възможно да контролира големите технологични гиганти. Аз ви благодаря за този разговор. Много интересен беше и съм сигурна, че той ще има продължение. Благодаря ви. С това се разделяме. Това беше всичко от нас. Останете с БНТ с предаването България в 60 минути. Аз ви желая да сте здрави. Довиждане!